Родът Сивкови е род на герои опълченци, загинали за родината си. Така накратко наследниците представят фамилията си. Знае се, че Сивкови са приютявали Васил Левски и Стефан Караджа. Участвали са в четата на Хаджи Димитър през 1868 година, като 3 от тях са загинали на връх Бузлуджа. Че нашия род никога не си прекаля на главата. Те са водили именно от това, че са българи, това, че трябва да водят след себе си истински хора. И това, което са вършили, е продиктувано именно от оцеляването на рода. Никой от тях не е смятал, че себе си трябва да спасява. В родовото дърво на Сивкови има над 5000 души. Един от родствениците ги описва в няколко книги, като за това е посветил близо 50 години от живота си. Всички са будни хора, борбени, бойци. Обичат България и родния си край. И аз се гордея, че от 2000 потомци на Сивковия род, от всичките 5000, които съм издирил, 4 са опълченци. Сред тях опълченеца Георги Минков Сивков, Гено Друмев Сивков, който е загинал за свободата на Добруджа, както и Александър Сивков, побил българското знаме на джамията при превземането на Одрин през 1913 година. На един от тях, Георги Минков Сивков се казва, в центъра на Варна има улица. На Петър Алексиев, който е също потомък на рода и опълченец, има улица в град Добрич. В залата прозвуча и химна на рода Сивкови.